Аз не ме кожа. Коле! Махай малко, бе! Чакайте, така че ме Динго! Спокойно де, спокойно де. Вира Златев! Колю, махай ръката да ти бъв! Вира Златев, викай малко! Добре, не, разбрали си, аз охълцам и коста. Трябва да свърши четвъртите, тогава да отворят трети. Бърза работа, някак. И ще го свършим. Трябва да чакам хапа. Да свършат всички този преди да правят трети. Точка платите 2 по 2. Това нема спойно, не може да съдим. Отиди да почем. Моята далавера е да мина на 12. За какво ти е далавера на 12 часа? За какво ти е на 12 часа? От дълги сме не урагане. 3 часа ще го свърша. Ти сега ли говориш? Да. Аз не бе, за деня ти говоря, не ти говоря. Карай в приглите, бе! Минаха на друг тертип майнара, тогава гледам. Вчера 15 минути ти умаля ръката. Така трябва да е, бе. Какво ще видиш друго, ако е гледа и отново? Не знаеш, че така трябва да е. Като майнараш, тогава се гледа стопата.